Това го правим заради да запазим възможността на министъра на здравеопазването в зависимост от развитието на епидемичната обстановка да може да издава заповеди, с които да създадем условия за намаляване на равнището, нивото на разпространение на коронавируса. Другото решение, което взехме, е за засилване на контрола, масов контрол по спазване на противоепидемичните мерки, като ще препоръчаме на областните щабове да засилят контрола на територията на своята област по спазване на тези мерки, както и при необходимост да въвеждат нови мерки, разбира се, съобразявайки се с обстановката в съответния регион и в рамките на тяхната компетентност. Ще им препоръчаме също така на базата на един критичен анализ на ситуацията да намалят до минимум масовите мероприятия, защото в последните няколко седмици забелязваме силно разпространение на вируса. В момента се намираме още в първата фаза на този вирус. Наблюдаваме всеки ден неговото развитие. За да се появи втора фаза, първо трябва да свърши първата фаза. Така или иначе тя не е приключила, даже в целия свят, в цяла Европа, балканските държави, в това число и при нас, макар че с по-бавни темпове, се вижда увеличаване на заболелите с коронавирус. Тоест, трябва да има едно изчистване за някакъв определен период от време, сваляне на заболеваемостта до много ниски граници, да се счита, че този цикъл е приключен. И тогава вече може да се говори, ако се появи нова вълна, за втори такъв цикъл. Още повече, че есента, вие знаете, че има и други респираторни заболявания, други видове грипове. Много е рано да се правят преценки и оценки какво ще се случи есента. Затова ви казвам, че ежедневно наблюдаваме всички показатели –